Добър вечер! Започва централната емисия новини. Аз съм Светлозара Димитрова. Вижте по-важните теми от деня. Селскостопанският бизнес се събра за 28-ми път в Пловдив. Развиваме търговското сътрудничество с Саудитска Арабия. Ще има ли еднодневни трудови договори и при тютюнопроизводителите? Започна едно от най-големите селскостопански изложения у нас. В рамките на 5 дни Пловдив събира на едно място агробизнес, наука и земеделски стопани. Международната изложба се провежда за 28-ми път и засяга всички отрасли от агрохранителната верига. Тук може да се усети новия предприемачески дух в тези отрасли. Това е изключително бързото сближаване между високите технологии и практиката. Нещо, което вчера изглеждало като фантастика, вече може да се види на полето и във фермите, в винарските изби и фабриките за храни. Това, което с пълна увереност мога да заявя, че тези сектори в икономиката са обречени да бъдат успешни в бъдеще. Успешни са да печелят и да бъдат в полза на обществото. Имаме представителство на над 625 фирми, като повече от една трета от тях са чужестранни или с чужестранно участие. Не случайно и европейската, разбира се, и българската политика е насочена към подпомагане в тези сектори и тя ще продължи в новия програмен период, за което мога да кажа, че всички, които се занимават с този бизнес, трябва да бъдат спокойни. След откриването, официалното откриване, при което земеделският министър Румен Порожанов сряза лентата на изложението, той продължи с обиколка на палатите и започна именно от палата 6, където се намираме и в момента. Това е единственото място, на което могат да се видят живи животни. Повече за тях ще ни разкаже директорът на института в Стара Загора. Здравейте! Здравейте! Какво сте изложили днес? Какво показвате тази година като новости? Ами, като новости трудно бих казала, но наистина единствените живи животни са при нас. Ние всяка година се стараем да излагаме това, което предлагаме в института и отглеждаме. Това са телета от две породи, кафява и черношарена, агнета от 4 породи, мотон шароле, илдю франс, млечни и танкорунни. И кокошки, които предизвикват винаги голям интерес. Това са от линии, които са създадени при нас, са бройлерни, за месо и яйца комбинирани, само яйценосно направление и, разбира се, зайци, калифорнийски и новозеландски. Международното изложение в Пловдив продължава до 24 февруари. Форумът е с богата съпътстваща програма. А част от съпътстващата програма в Пловдив беше и важният семинар на Националната служба за съвети в земеделието. Фермерите получиха информация относно възможностите за развитие и предизвикателства пред малките стопанства. Специалистите от службата съветват младите стопани винаги да търсят консултанти за помощ. По мярка 6.1 стартова помощ за млади земеделски производители, втория прием е към края си, а трети вероятно няма да има, тъй като финансовия ресурс е изчерпан. Останалите атрактивни подмерки за подпомагане на младите фермери от настоящия програмен период са 2.1.2 и 4.1.2. По подмярка 6.3 стартова помощ за развитието на малки стопанства се очаква прием на проектни предложения. До сега първия прием беше по наредба, която е налична и е публична. Сега се очаква, както по всички останали мерки от програмата за развитие на селските райони, след като се направи промяна в закона за подпомагане на земеделските производители, приема по мярка 6.3 да бъде през ИСУН и да има електронно приемане на проектни предложения. Вторият прием от настоящия програмен период се очаква да стартира през месец май тази година. Могат да кандидатстват регистрирани земеделски производители, навършили 18 години. Минималният стандартен производствен обем, на който трябва да отговарят фермерите, е 2000 евро, а максималният не трябва да надхвърля 8000 евро. Приоритетни сектори са овощарството и зеленчукопроизводството, както и всички отглеждани
свързани животни. Много важно е до фермерите да има един консултант, който винаги да може да помага на един млад човек, стартиращ човек или на едно малко стопанство, което няма възможност да се запознава с нормативната база, да може да му помага да се ориентира в тази, нали, така сложна нормативна обстановка. Възможности за подпомагане през 2019 година са и по мярка 2 – консултантски услуги, услуги по управление на стопанството и услуги по заместване в стопанството. Националната служба за съвети в земеделието предоставя безплатно консултации и обучава земеделски стопани. Развиваме търговското сътрудничество с Саудитска Арабия. Това е възможно чрез създаване на дружество между земеделското ни ведомство и компанията за инвестиции в земеделието и животновътството на Саудитска Арабия. Ползите са свързани с увеличаване на експортния потенциал на българските земеделски продукти и осигуряване на продоволствената сигурност на арабската страна. И друга важна тема. Новата обща селскостопанска политика на Европейския съюз ще премахне голяма част от административната тежест и ще улесни фермерите при получаване на субсидиите. Това става ясно от доклад на Европейската комисия относно реформата на земеделската политика и очакваните от нея ефекти. В бъдеще финансирането на селското стопанство ще става на база резултатите, а сътрудничеството между националните власти и местните общности ще бъде насърчавано с цел възстановяване на селските райони, се казва в документа. От Брюксел изтъкват, че правителствата на отделните държави ще имат повече свобода на действие, за да приспособят изплащането на субсидиите към специфичните нужди на своите фермери. Това ще става чрез модернизиран, упростен и не толкова предписателен начин на работа с по-малко правила. Бъдещата обща селскостопанска политика има за цел да развива, подкрепя и инвестира в нашите селски общности. Тя се стреми да отговори на обществените изисквания, като същевременно продължава да осигурява жизнено важни и качествени обществени блага, посочват експертите в своя доклад. Сред основните цели на ОСП са насърчаването на заетостта, привличането на повече млади хора към селското стопанство и развитие на земеделието в Европейския съюз, съгласно обществените изисквания към храните и здравето, включително безопасни, пълноценни и устойчиви продукти, както и хуманно отношение към животните. От комисията посочват, че минимум 5% от средствата, отпуснати на всяка държава по програмата за развитие на селските райони, ще бъдат резервирани за местни дейности по програмата Лидер. Други 30% от парите ще са насочени към мерки, свързани с опазването на климата и околната среда. Става дума за подкрепа на стопаните, които работят в области с естествени ограничения, биологичното земеделие, агролесовътството, биоикономиката и възобновяемата енергия. Земеделието в България търпи много промени през годините, особено от влизането на страната в Европейския съюз. Как се е развил секторът, който е основен за страната ни, разказват земеделците от Добруджа. Димитър Катранджиев е един от първите арендатори в Добруджанска област. Обработва земя в землището на село Спасово. В бранша е повече от 50 години и прави равносметка. За успех в бизнеса основното е силното желание. Най-вече във времена на високи технологии в земеделието. Днеска предлагат и идеалните машини. Всички машини си е най-идеална. Точно бройките ги отсяват. Семената, днес вече имаме идеалния хибрид, който и при пшеници, и при царевици, и при слънчуди, къде се получават много големи добиви. Даже чувам, разбрах, че в нашия северо-западен район на България, където каза, че ни валяло, че ни става зима. Тази година чувам отделни колеги и фермери са получили добив над 1040 кг царевица. Не са малко и предизвикателствата пред земеделците. Климатични аномалии, градушки, заболявания и нападения по растенията. Затова стопаните трябва да са много инатливи, за да се справят. Димитър Катранджиев също не мисли скоро да се отказва. И как да спря, кажи, като гледам това, което е става на полето, как млади хора навлязаха в земеделието. Затова гледам се да бъда сред младите, да бъда сред полето и това ми засия държи в живота добре. Дава и ценни съвети на младите, които тепърва прохождат в сектора. Много важно условие е организацията на работа. Кога да влезеш в полето, кога да почнеш да обработваш, кога да
какво да внесеш срещу болести, неприятели, това е вече грижата на всеки един. Понякога някои млади хора в този момент го забравят. И препоръката ми, всичко има, казах, семена, препарати, торови, всичко имаме, машини, обърнете внимание най-вече на организацията на работа, кога да влезете за сети и да жените така на така. За успешен бизнес, земеделецът съветва да се инвестира внимателно и да се следят всички тенденции на пазара. Производителите на тютюн да могат да наемат сезонни работници чрез еднодневните трудови договори в земеделието. Искането е на Националната асоциация на тютюнопроизводителите. Браншовиците са изпратили писмо до Земеделското ведомство, в което настояват за свикване на консултативен съвет, за да се разгледа въпросът. Културата да бъде включена за ползване на еднодневните договори предвид кампанийните дейности, които се извършват в стопанствата за отглеждането на тютюна. Има моменти, по време на които е необходимо наемане на работници за определен кратък период, като разсаждане на суровината, например, обясняват от браншовата асоциация. Освен за зеленчукопроизводство и овощарство, има няколко сектора, които са дискриминирани и специално сектор тютюн, не може да ползва сезонни работници легитимно. Ние трябва тези работници да ги крием и когато дойде една проверка на инспекция по труда, да ги прехвърлим в нивата с пипер или с домати. Ние не искаме да работим по този начин и така има регистър на тютюнопроизводители. Активираме нашата членска маса да работят на светло, да работят легитимно. Ние сме дискриминирани по отношение на това, че не можем да ползваме сезонни работници трудови договори еднодневни. Производителите на тютюн са получили разбиране от Министерството на земеделието да бъдат включени за ползване на еднодневните договори, но предстоят разговори с Министерството на труда и социалната политика по темата. Ако не бъде постигнато разбирателство, са възможни протести, категорични са от Националната асоциация на тютюнопроизводителите. Колкото и да ни се иска, но вече става твърде популярно, че по този начин се решават нещата в България. Не е изключило да излезем на протест, за да си защитиме сектора. Надявам се да успеем да го решиме по дипломатичен, по-скоро по интелигентен начин на масата на преговорите и в Министерството на земеделието и с Министерството на труда и социалната политика. Браншовиците настояват през март да бъде насрочена дата от агроведомството за събиране на консултативния съвет по тютюна. Желанието на бранша е наред с еднодневните договори да се обсъди подпомагането по преходната национална помощ за тютюн за тази година, както и мястото на сектора в бъдещата обща селско-стопанска политика. Вие сте с централната емисия новини. Ето какво ще видите още. Рибари могат да кандидатстват за организации на производители. Имат ли столичани доверие на биохраните в новините след малко? И още, все повече свиневъди в Германия се отказват от дейността си. Рибарите могат да се обединяват в организации на производители и да получат подпомагане по програмата за морско дело и рибарство. Това стана възможно след обнародване на промени в наредбата. Две организации на производители са подали документи за регистрация в Земеделското ведомство. Измененията предвиждат кандидатите да подават заявления в Земеделското министерство, като трябва да отговорят на определени критерии. Ако експертите от агроведомството одобрят организацията, тя ще трябва в срок до 8 седмици да подаде във ведомството и първия си план за производство и предлагане на пазара на риба. Той ще важи за срок до 5 години. Рибари от Асоциацията на производителите на рибни продукти BG Fish са подали заявление за сформиране на такава организация, а документацията ще бъде разгледана в срок до 3 месеца. Дали отговаря или не на условията по наредбата? Тая наредба, целта е да създаде наистина организация на пазара и да даде възможност на хората да получат някакъв вид стимул. Стимул по програмата за рибарство, морско дело и рибарство, но морско дело и рибарство ще дадат възможност да се развиват в сектора само организации, които са признати. Министърът на земеделието ще признае определени организации и същевременно другата дирекция, която се занимава с програмата за морско дело и рибарство, ще стимулира
ще стимулира тия организации с определени финансови средства. Има бюджет от програмата за морско дело и рибарство. Средствата са предназначени за финансиране на организациите на производителите, но те трябва да бъдат признати за такива. От BG Fish са разработили проекти за подпомагане по програмата, в случай, че бъдат одобрени като организация на производител. Като създаване на организация, да направим определен административен капацитет, да закупим оборудване, да наемем офис, още един, да дадем старт на организация на производителите и в последствие направихме един много модерен проект, иновативен. Разбира се, бяхме на посещение в Италия, ползвахме опита на Шотландия, на Северна Ирландия, направихме компилация от техния опит и сме изработили проект, който е план. План за управление на рибарството за една година с иновативни методи, с научни изследвания, с пробване на уреди. Рибари от Сдружение Черноморски изгрев също са подали документи за сформиране на организация на производителите. Приетата наредба е добра стъпка към дългоочакваната промяна в организацията на пазара и изсветляването на сектора, смятат браншовиците. От света. Нова заплаха за големия бариерен риф край бреговете на Австралия. След проливните дъждове и наводнения в североизточната част на петия континент, във водите на океана се изливат огромни количества кал. Замърсените води носят освен земна маса и строителни отпадъци, части от разрушени при наводненията постройки, удавени животни и всякакви други буклуци. Междувременно калните води са достигнали на 60 км навътре в Тихия океан и застрашават коралите. През последните седмици североизточната част на Австралия беше залята от невиждани количества дъжд. В градчето Тънсуил, което е на морския бряг, бяха измерени рекордни стойности. Последиците от наводнението все още не са разчистени. Големият бариерен риф се разпростира на повече от 2000 км дължина и е най-големият коралов риф в света. Една от най-известните природни забележителности на Австралия от години е заплашена от изчезване, тъй като все по-топлите води на Тихи океан съдържат все по-малко кислород. В резултат коралите избледняват и накрая умират. Калните води от сегашните наводнения допълнително ще усложнят ситуацията, опасяват се местните екоорганизации. В последните 10 години се наблюдава бум на органичното производство у нас. От близо 200 през 2004-та земеделските стопани в страната ни достигат до 7000 през миналата година. Консумират ли биохрани столичани? Имат ли доверие на качеството? Мнение по темата събра Елена Дочева. Съм сигурен в сертификатите, които са издадени в магазините, които ги продават. Първото, което е. Другото, което е разнообразието, не е особено голямо. Липсват те, които са най-свежите, принципно месата и тези неща. Не мога да ги намеря. Това е. За мен е хранене, това е нещо относително. Явно движение, каквото намеря в момента. Какво означава био? Не е дефинирано въобще. Биохрана е от... може да се дефинира като хванато от гората и изядено без да се пече, без да се соли. Опитвам да правя това, което е възможно и зависи от мен, така че да се погрижа за здравето си. Превантивно. Конкретни биохрани не мога да кажа, че употребявам. Нещо, ако случайно ми попадне, да. Дори да не е био, си слага етикет био, за да е по-висока цената. Цената е оправдано висока. Въпросът е дали е подплатена с качество. Спортувам и ползвам биохрани, да. По принцип, мисля, че цените не са високи, що се отнася за качеството, което получаваме. Проблемът идва от там, че все пак живеем в България, знаем какви са заплатите в България. Нали, не много хора могат да си позволят храните, които са тази основа, но пък смятам, че за сметка на качеството, което получаваме и на здравословното състояние, което получаваме, консумирайки тези храни, мисля, че всеки един може да се направи що годи разумната инвестиция, защото това инвестира в здравето. Към животновътството. Все повече свиневъди в Германия се отказват от дейността си. Това става ясно от допитване, проведено от браншова организация. Резултатите от анкетата показват, че 31% от фермерите смятат да прекратят дейността си в рамките на следващите 10 години. Това означава, че броят на свинефермите за угояване ще намалее с 10%. Пред отказ са предимно малки стопанства с до 800 животни, докато 90% от тези гледащи повече от 2800 свине смятат да продължат. Малките ферми са концентрирани най-вече в Южна Германия, което означава, че през следващото десетилетие 40% от угояващите
работещите стопанства в тези региони ще изчезнат. Една четвърт от готовите да прекратят дейността си признават, че не могат да се справят с законовите изисквания за намаляване на вредните емисии. За последните 10 години две трети от свиневъдните ферми са се отказали. Виновни за това са не пазарните условия, а политиците, на които им липсва разбиране за проблемите в сектора, смятат от организацията. За сравнение, в Испания броят на фермите непрекъснато расте. А с 0,3% до 3 930 000 тона се увеличил износът на свинско месо от Европейския съюз през миналата година. Това сочи актуалната статистика на службата за мониторинг на сектор месо към Европейската комисия. И през 2018 година най-големия клиент за европейско свинско месо е бил Китай. Доставките за Народната република възлизат на близо 1 милион 400 хиляди тона, което е дял от 34% от общия износ. В сравнение с година по-рано количеството е с 4 на 100 по-малко, показват цифрите. На второ място по внос на свинско от Съюза е Япония с 455 хиляди тона. Страната държи 12%, като през миналата година е увеличила импорта с 2 на 100. Най-голямото увеличение на доставките регистрира Южна Корея – 22% до 345 000 тона. Добри резултати има и при износа за Филипините, който е нараснал с 13 на 100 до 288 000 тона. По-сериозен спад е отчетен при експорта за Съединените щати, намалял през миналата година с 7% до 169 000 тона. Най-сериозно се е свил износът за Хонг-Конг – минус 40% до 231 000 тона. Европейският съюз призова правителството на Швейцария да застане зад договорения проект за рамково споразумение. Документът ще отвори пазарите за селскостопански стоки, храни и услуги. В изявление на Съвета на министрите, публикувано в Брюксел, се казва, че Европейският съюз съжалява, че швейцарското правителство не е одобрило проектодоговор от декември миналата година. Затова Брюксел сега настоява правителството в Берн да подкрепи споразумението и да го представи на парламента за гласуване веднага след приключване на консултациите с всички заинтересовани страни. Окончателното подписване на рамковия договор и условия за бъдещия достъп на швейцарски компании до пазарите на Европейския съюз и за по-нататъчния напредък при взаимните търговски отношения. В изявлението си Съветът на министрите припомня, че от 10 години предупреждава, че досегашните двустранни търговски отношения са достигнали границите си. Затова споразумението за свободна търговия, сключено през 1972 година, трябва да се модернизира и да включва свободен достъп на бизнеса от Европейския съюз до швейцарския пазар, най-вече в сектора на селското стопанство, храните и услугите. Всички досегашни опити за разширяване на пазарния достъп се провалиха заради искането на Брюксел, Швейцария да разхлаби правилата си за банковата тайна. И в края на емисията отново водещите теми от деня. Селскостопанският бизнес се събра за 28-ми път в Пловдив. Развиваме търговското сътрудничество с Саудитска Арабия. И още, ще има ли еднодневни трудови договори и при тютюнопроизводителите? Така се разделяме на днешния 20 февруари. Късните новини са в 22 часа и 30 минути. Приятна и спокойна вечер! Вижте всичко важно в новините на Агро ТВ на всеки кръгъл час.